Здравей, мой млади затъпяващ народе, аз съм Асходи, то съм и това беше моята първа, т.е. моята нова представяне. Вече ще казвам здравейте, мой млади затъпяващ народе. Така, аз съм Асходи, то съм и това е... съм тъп, пак забрах да погледна на кой епизод. От Minecraft TV. Така, и само да ви съобща, че се разделих кирките на FKNC 4, Unbreaking 3 и на Fortune 3. Тъп повече ме кейфи, той едно е също. Така. Окей. В този епизод не знам какво ще се направим, а да, първо че имам нов скин. Знам, че постоянно ги смея, имам към пока. Така, здравейте. Йопа. Остатите с неща. Така. В този епизод, ще се правя кабинка. Само да обявяте за глупости. Така. Събрах си доста стон слаб. И в огънци какво разчистване съм направил. Това не знам за какво го направих. Да си изхъбя по-бързо с тон слеповете. Тот съм умен. На кой ми пука? Ти. Окей. Сега, кабинката ще бъде така. Тук е така. Тук ще има едно местенце за прозорче. Ей, тук. Ей, така. И отдърсена. Чей! Ти малко. Значи, едно, две, три, четири. Аха, така още не е. Ей, така. Сега би трябвало да е точно да. Тук го махаме. Не, и това го махаме точно. Пак не е равно. Майто си беше равно в началото, съжалявам. Сега вече сега да е напълно равно. Да. Най-накрая. Оправим го. Сега. Така да оправим тези с простотики. Така да се оправя кубинката. Тук не е смисъл само прозорцето. Гледката е дърт. Но ще го направим малко по-специфично. Сега ще видите как. Виждате, че аз са къде съм свой Pleasure Plate. Тъй. А, така. Cobblestone. Малко. Ще ми трябва. Чес айран. Един бутон. Не, два бутона.
Tej. Arra! Сега. Направим малко по-различен дизайн. Повече от стол. Кирката ми е силк, т.е. лопатата ми е силк толч, както виждате. Енчантнах се наскоро. Мисля, че снимах, не знам. What the fuck. Така. Важното е да се прибия. И бъси, ще ми трябва повече, бе. Така, още малко ще ми трябва. Вече, тук е така. Чакайте, само се кача. Така. Ама фъга. Значи то може, бе. И бас. Така. Се. Ви се го направите. Опа. Това ще е нещо така. Тук е някакъв тъв равин сигурно има. Така вече е по-добре. Това вече е друго. Сандите тук е така, ще стане перфектно. О, не така. Не така. Ау. Така. Сега стана само ето за глупост. Перфектно.
Само да че ми трябва стъкло. Да, това е един, че не се чакай. А да, имам тъж стъкло, ще ми стигне. И едно да кажем, къде го ползвам. Не е тука. Какво правя? Така е идеално. Добре. Не съм го свършил. Тя е една запалката от тук. А, така. Тих шарпак е фейтфул. Което изгледа клипа до край, ще го разбере, няма казвам на никой. Да се видят сами. И само ходето... Не, ходето ще бъде тука. А, така. А, чакайте. Забрех да направя нещо. Моята кабинка. Чекайте се. Значи, тогня 1, 2, 3. Значи. Така. Фалим. Не. Не, бе, стой. Ей така. What the fuck? За кое сгася? Ой, what the fuck? Да не е заради... Аааа, боже, къс съм тъп. Тук е нали трябваше да слагам. Хора, съжалявам, много съм тъп, аз завърш, че сега съм недарак. Съвсем забравих, че ми трябва недарак. Защото съм малумен. Така. Така е, че побива. Така. Така, тук са два крафтинга. Тук и тук. И готово. Кабинката ми е готова. Аз съм... What the fuck, не знам какво правя. Така, кабинката ми е готова. Мен лично ми харесва. Само доста запалката ми е рака. И също. Така. Все. Оба. Така. А и това. Това ще бе за този епизод. Аз бях на изходието си. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се за мен в YouTube и чао!